Страх е сковал живота във видинското село Черно поле заради всекидневните кражби на 3 многодетни ромски семейства. Жителите на селото за пореден път потърсиха за помощ по света и у нас, за да споделят тревогата си. Няма къща, която да не е обирана. Много от домовете са посещавани от крадците по няколко пъти. Хората казват, че не могат да търпят повече този тормоз и ще се защитават всички средства. Повечето от извършителите на престъпленията са малолетни и непълнолетни. Затова прилаганите мерки се оказват неефективни. Репортаж на Лидия Каменова. Хората от селото се бяха събрали пред кметството в очакване на нашия екип, като последна надежда да бъдат чути и злосторниците да си получат заслуженото. Изели са ми 740 евро и 300 лева пари са ми откраднали и се каля с стибрите и всичките стаи, какво не са ни запалили да изгориме. Как може да се живее с такива хора? Как може? Никой не обръща внимание. Поведението на членове на трите ромски фамилии е нагло именно заради чувството за безнаказаност, твърди 82-годишният дядо Георги, който бил нападнат на улицата и преджобен. Това не е живот на днешното време. От всяка къща улазат. Кметът на селото твърди, че родителите подбуждат и учат децата си да крадат, за да избегнат тежестта на закона. Всеки опит да разговаряме с ромите беше отклоняван. Аз ви казвам, че не искам да снимат. Излизайте. Полицията идва през ден в Черно поле, твърдят от РПУ Белоградчик. Имали са нощни дежурства повече от месец и кражбите са намалели драстично. Това ни костваше много голям ресурс от към хора и гориво, а и районното управление обслужва 55 населени места и не може да стоим постоянно и всяка нощ само в едно село, защото и в другите села има подобни проблеми. Какво да правиме? Аз не знам къде са дадем. В качеството на кмета на населено место. Много ви моля, държавни служители, не чиновници, а служители, помогнете ни.